Трябва много да слушаш мама и тати да получаваш частици в училище. Браво, Честит рожден ден, Даяна. Не имаш много по-повече частици и не имаш майка, само шестици. Имаш чуш майка си, баща си. Може да ги прави толкова шестици. На Даяна и да имаш много шестици в училище. Дайте нещо друго с тези шестици. Честит рожден ден, Даяна! Да си жива, здрава, много да се учиш, мама и тати, и да имаш най-много шестици от всички цялото училище. Чули си, а? Тате, ти много шестици събра. Направо трябва ти 3 чанти поне. И 2 бележника. Сега внимание! Време е за желанията. Сега ще запаля. Ще запаля. Даянка, я тук. Торта ми се строи, че падне с малко. Даянка... Даянка е отпред. Бързо, че тортата тръгва да пада. Торта май се накланя. Не. Чакай сега. На първата торта. Това, дали може да се поддържа? Не. Не. Чакаме само да духне и веднага. И да махат. Ела пиде. Аз пожелавам на Даянка да е весела, щастлива и усмихната, да си изкара една страхотна ваканция, а в училище да й върви по вода. И нека всички желания, мечти и пожелания да се сбъдат. И сега ще дърпаме ушите. Давай 3 пъти. За здраве, щастие и късмет. Аз пък ти пожелавам. Тортата тръгва. Пожелавам на Даяна да е винаги засмяна и винаги да си такава красива, както си. Готова ли си сега? Ще я падне. Броим до колко? Не дей попадате. До 8. Бързо. Хайде. Аз чакам да духам. Готови ли се? Започваме. На 8 духаш. Да не духаш! Да не духаш! 3, 4, 5, 6, 7, 8! Браво, тате. Снимам отделно. На ум си пожелавай. В момента мисли, защото е много важно какво искаш. Ма тя е сложена криво, бе, виж. Малкото под Не беше ножичка. криво. Тя сега се дръпнете да я снима.